Здравейте! Казвам се Даниела Станева и съм специалист, акушер-гинеколог в частната болница Майчин дом във Варна. Благодаря ви, че сте тази вечер с мен, за да изслушате моята лекция за раждането нормално или чрез цезарово сечение. Протичането на едно раждане не е само въпрос на физиология, а също така то е въпрос на активно подготвяне на раждането и на информиран избор. Ако бременната желае да бъде активен участник във вземането на решение по отношение на раждането, тя трябва да поеме своята отговорност за това, за своят избор и да е много добре информирана. Част от задачите и целите на моята лекция са да ви информирам по основните неща, които са важни за нормалното раждане и за оперативното раждане чрез цезарово сечение. Какво трябва да знае една бременна жена, кога трябва да тръгне към родилното отделение? Няколко са причините, които да ни накарат да тръгнем към родилния дом. Това е когато имаме регулярни маточни контракции през 5 минути, т.е. болки и втвърдяване на матката. Друг важен признак, който да ни накара да тръгнем към родилния дом, това е спонтанното пукване на околоплодният мехур, т.е. изтичане на околоплодна течност в влагалището. Това лекарят проверява в приемният кабинет при постъпването в родилното отделение. Също така, кръвотечение от гениталиите също трябва да ни накара да се подготвим за родилния дом. Освен това, преносването 4-5 дни или пък по препоръка на лекаря от женската консултация може да бъде и малко повече, 5 до 7 дни, но също при преносване трябва да се ориентираме към родилният дом след този срок. При пристигането в родилното отделение, бременната трябва да уведоми своят лекар за честотата на маточните контракции, за това дали има, дали чувства движенията на плода и дали има изтичане на околоплодна течност. Раждането в болница не означава непременно медикализиране на раждането. Бременната може да роди съвсем естествено, натурално, без всякакви медикаменти, стига това да не носи някакъв риск за нея и съответно за бебето. Тя също така може да избере раждане във вода, във вана, може да избере раждане или не с епидурална анестезия, може да направи избор дали партньорът ти да присъства на раждането, може да си избере акушерка или акушер-гинеколог. В съвременното акушерство има големи възможности за съзнателен и информиран избор на бременната, като медицинският екип трябва да се съобрази с желанието и предпочитанията на родилката, стига това да не носи рискове за бебето, за майката и стига бременната да е подписала информирано съгласие за това. Естественото натурално раждане означава раждане без медикаменти и без медицински интервенции. Използват се определени техники за дишане и релаксация, но бременната
трябва да знае и да е подготвена, че при необходимост, т.е. при възникване на медицински показания в хода на раждането, бебето може също да се извади оперативно. Цезаровото сечение е оперативно родоразрешение с нисък риск при съвременното акушерство. Оперативното раждане се прилага само по индикации и бременната обсъжда това със своят лекар. Много често в съвременните условия начинът на раждане е свързан с въпроса за родилната болка. Механизма на възникване на родилната болка все още не е напълно решен. Тя е свързана с маточните контракции и с разширяването на маточната шийка. Усещането в началните етапи на родовият процес се определя като теглене и като леки болки менструални, подобни на менструалните, които постепенно се засилват. Много е индивидуално как самата болка се чувства от раждащата, защото за това влияят много фактори. На първо място типа нервна система на раждащата, възпитанието, културата, емоционалността и подготовката, също така готовността за самият родилен процес. В помощ на правилната психоемоционална настройка на бременната жена идват някои физически упражнения. На първо място това са упражнения за отпускане на мускулатурата на перинеума или пък за трениране на коремната преса. За преодоляване на болката, т.е. за обезболяване на раждането, могат да се използват също така аналгетици, анестетици, хипнотични вещества, инхалаторни анестетични вещества. Най-честите в съвременното акушерство техники за обезболяване са така наречените регионални техники, т.е. спиналната и епидуралната анестезия. Те са най-честите методи, прилагани при оперативното и при нормалното дирижирано раждане. Извършват се от лекар-анестезиолог. Принципът на тази анестезия е, че чрез пункция се въвеждат обезболяващите вещества, които обливат коренчетата на гръбначният мозък, като по този начин блокират и двигателните, и сетивните, и нервно-вегетативните нервни влакна. Извършва се с пункция в едно от междупрешлените пространства, като бременната може да бъде или в легнало, или в седнало положение. Нормалното раждане може да бъде естествено активно раждане, но може да бъде и дирижирано раждане. Какви са разликите? При дирижираното раждане лекарят прилага медицински процедури с цел ускоряване на раждането, а именно пукване на околоплодния мехур, система с окситоцин, мониториране на раждането, обезболяване на родилния процес и дирижиране на напъните в периода на изгонване на плода. Всички тези интервенции се прилагат с цел
да се избегнат потенциални усложнения на раждането, да се спести болка на раждащата и да се намали времето на родилният процес. При естественото активно раждане, лекарят само наблюдава процеса и се намесва при изрични медицински показания за това. Процесът на раждането протича физиологично и без медикаментозни вмешателства, но раждащата трябва да приеме помощта на своят лекар, ако това се наложи в хода на раждането. Затова тя трябва да бъде правилно и адекватно на време информирана. При активното естествено раждане, жената регулира дишането и използва техники за справяне с болката. А във втората фаза, в фазата на напаните, тя застава така, както и подсказва тялото. Тоест, естественото активно раждане е необходимо предвид тези обстоятелства да бъде предварително говорено, предварително обсъдено с акушер-гинеколога. Раждащата трябва да има доверие в своят лекар, за да може този процес да протече максимално добре и да няма никакви усложнения за бебето и родилката. Естественото раждане е един сложен хормонален процес. Физиологията и механизмът на нормалното раждане все още се изучават, но има хормони, които имат решаваща роля в родилният процес. Това са окситоцинът, ендорфините, които са естествените обезболяващи хормони, също така адреналинът, норадреналинът и пролактина. Това е един сложен хормонален коктейл, който най-често се продуцира от хипофизата, като хипоталамуса е този, който регулира този процес на отделяне на съответните хормони. Раждането има и своите предвестници. Кои са те именно? В последните 4 седмици от бременността дъното на матката се спуска от ребрената дъга и застава долу-горе по средата между мечовидният израстък и пъпа. При първораждащи предлежащата част се ангажира в хода на таза. Бременната жена чувства облекчение, защото натискът в стомаха е намалял, а също така има подобряване в усета за дишане. Но в този период се увеличава натискът върху ректума и пикочният мехур. Усеща се тежест, ниско в корема, понякога болки, които се разпространяват към бедрата. Тези неща се смятат за нормални и естествени в последните седмици на бременността. Често има засилване и на така наречените нервно-вегетативни оплаквания, т.е. засилват се чувството за страх, безпокойство, недостиг на въздух. Това са предвестниците, нали, на раждането. А кои са сигурните признаци за настъпване на раждането? Това са наличието на регулярни маточни контракции през 10-15 минути, които са съпроводени с слузесто кръвенисто течение. Това са разширяването
и изглаждането на маточната шийка минимум 2 см под въздействието на маточните контракции, а също така и издуващия се околоплоден мехур при всяка контракция. В началният етап от раждането маточните контракции са на 15-20 минути, като постепенно зачестяват. В този период бременната трябва да се приготви да постъпи в родилното отделение. Предварително е необходимо да е подготвила своите документи, а именно личната си карта, обменната карта, направлението по здравна каса, документът за кръвната група. Също така, ако има консултации от други лекари, а също туалетните принадлежности и евентуално комплект за изписване на бебето. Бременните, които са слушали лекции и са посещавали училищата за родители, са добре информирани и подготвени за този момент. След така наречената първа фаза, която може да трае и часове, започва втората активна фаза на раждането, а именно разширяването на маточната шийка от 3 до 10 см, при което тя се скъсява и изтънява. Маточните контракции са на 2-3 минути и продължават 40-50 секунди, дори 1 минута. Раждащата може да използва релаксиращи техники на дишането с цел обезболяване, а или пък може да предпочете поставянето на епидурален катетър. Бебето едновременно с разширението на маточната шийка продължава да слиза в родовият канал. При пълно разкритие бременната се напъва, при което първо се ражда главичката, след това раменния пояс на бебето, след това се раждат ръчичките, тялото и краченцата при така наречената нормална позиция, т.е. при надлъжно главично предлежание на бебето. В този период, след раждането на бебето, е моментът да се вземат стволовите клетки. Разбира се, ако бременната желае да съхрани стволови клетки за своето дете. След това се ражда плацентата и след нея следва задължителният оглед, който трябва да направи гинеколога на меките родови пътища. Да бъдат зашити всички възникнали разкъсвания на мекият родов канал или да бъде зашита направената епизиотомия. Има много сериозни причини да изберем нормалното раждане, когато няма никакви противопоказания за това. А именно, майката се възстановява бързо, избягват се редица рискове от прилагането на медикаменти и на хирургически интервенции, бебето се адаптира добре и бързо и също това е важно само ако е протекал нормално самият процес на раждането. Естественото активно раждане позволява раждащата да се движи свободно, да намира сама своите удобни пози, така че гравитацията да подпомага процеса на раждането, а свободното движение се счита, че намалява болката. Жената заема оптимална поза, като се доверява на инстинкта си и така бебето се
се ражда по-лесно. Партньорът, съпругът на раждащата, също може да вземе активно участие в този процес, като подпомага смяната на позицията, прави масаж, топли или студени компреси. Когато се постави епидурална опойка и се мониторира раждането при дирижираното раждане, свободното движение на раждащата е ограничено. При естественото раждане, в периода на изгонване, майката напъва ефективно и съзнателно, което до голяма степен намалява вероятността от инструментално завършване с форцепс или вакуум. Разбира се, при естественото раждане винаги има болка. Това кара много жени да изберат епидуралната анестезия, което се смята за напълно нормално в съвременното акушерство. Но има и много немедикаментозни техники за справяне с болката. Това са определени техники за дишане, релаксация, хомеопатични средства, раждане в вода, ароматерапия, бахова терапия, акупунктура. Нещата не са еднозначни и естественото раждане не винаги е възможно. Затова има случаи, при които цезаровото сечение и други медицински интервенции предотвратяват осложнения и спасяват животи. Честотата на цезаровото сечение най-общо е между 15 и 35%, като има центрове, в които този процент е по-висок, в предвид струпването на високо рискови бременности. Каква е техниката на самата операция? Прави се кожен разрез, най-често в съвременното акушерство напречен разрез по фаненщил в областта на бикини линията. Най-общо то е 10, 12 до 15 см в зависимост от вероятното тегло на бебето. Напречният разрез е предпочитан в съвременното акушерство, тъй като той е по-малко забележим, не създава затруднения в последствие при дишането в следродилният период, а също така при напречният разрез са сведени до минимум така наречените усложнения от дихистенция, т.е. от отварянето на оперативната рана. След разреза на кожата се отваря коремната стена послойно, отваря се матката в така наречената истмична част. Това е частта между шийката и тялото на матката и бебето се изважда с различни техники в зависимост от неговото положение, дали е главично, дали е седалищно, напречно или косо. След изваждането на бебето се изважда плацентата, матката се възстановява и след това коремната стена по обратен път. Цезаровото сечение е една сериозна коремна интервенция и би могло да има някои усложнения. Тези усложнения най-общо се разделят на маточни усложнения и липа усложнения от анестезията.
От анестезията може да имаме аспирационен синдром, може да имаме главоболие от ниското кръвно налягане или пък кървене, т.е. кръвотечение в гръбначният мозък при регионалните техники за анестезия. Маточните усложнения най-често са възпалителните процеси на матката и по-точно на лигавицата на матката, така наречените ендометрити. Възможни са също така инфекции на оперативната рана, т.е. на кожният цикатрикс. Възможни са травми на пикочният мехур или на други съседни органи. Възстановяването след цезарово сечение е подобно на това след хирургична интервенция. На съвременният етап на развитие на акушерството, рисковите от цезарово сечение са сведени до минимум. От моят дългогодишен опит в родилната зала, смятам, че правилното решение за раждане е това, което носи най-нисък риск за бременната и за бебето. Преценяват се многобройните фактори – и медицински, и социални – за вземане на правилното решение. Лекарят трябва да познава добре бременната жена, да е водил женската й консултация или пък подробно да е информиран как е протекла тя, за да може правилно да прецени рисковете от един или друг вид раждане. Разбира се, за опитните акушер-гинеколози не е проблем, ако раждането започне като естествено и в хода му се появят медицински показания за завършване като оперативно раждане с вакуум форцепс или пък чрез цезарово сечение. Бременната трябва да има доверие в своя лекар и само така ще се получи необходимия синхрон, една спокойна обстановка, за да може да има отличен изход от раждането, а именно раждането на едно живо, нетравмирано и добре адаптиращо се бебе. Аз ви благодаря изключително, че изслушахте моята лекция. Надявам се тя да е била интересна и да е била, разбира се, полезна за вас. Това, че има интерес към лекцията, говори и че има въпроси, които сте ми задали по повод на раждането нормално или чрез цезарово сечение, и аз с удоволствие ще отговоря на вашите въпроси. Дафина Иванова. Здравейте! Предстои ми след няколко месеца раждане и имам колебания относно начина на раждането, дали да е секцио или нормално. Тъй като имам късогледство и астигматизъм, диоптърът ми е малък и астигматизмът не ми е на високо ниво, но чета по форумите, че най-добре в моя случай е да родя с секцио. Скъпа Дафина, късогледството, най-общо казано, не е показание за цезарово сечение, ако говорим за нискостепенно късогледство, т.е. до около 5-6 диоптъра, и ако специалистът офталмолог изрично не препоръчва раждане с секцио. Но, така или иначе, обсъжда се вашият случай наред с другите медицински и социални аспекти на раждането, т.е. дали вие
Емоционално сте подготвена за нормално раждане или вашите желания клонят към секцио? Това вие ще обсъдите с вашия гинеколог. Но като чисто медицинско показание, нискостепенното късогледство не е от абсолютните показания за оперативно раждане. Даниела Иванова. Здравейте! Искам да попитам какви са причините да се препоръчва задължително секцио при първо раждане с операция. При опит за нормално раждане, при първо раждане секцио, могат ли да се прилагат системи, които да предизвикат разкритие, също така упойки и други медикаменти? Скъпа Даниела, след раждане, първо раждане с цезарово сечение, ако причините за направеното тезарово сечение при първото раждане не са абсолютни, т.е. те не са и причини втория път да се роди чрез секцио, няма такава задължителност. Разбира се, за да се пробва така нареченото нормално раждане след тезарово сечение, трябва да са изпълнени някои основни условия. Т.е. при втората бременност да няма показания за тезарово сечение. Също така бременността да е протекла нормално, да няма много едър плод, който да затрудни самото раждане, да са минали повече от 2-3 години от първото раждане с секцио. Благодаря ви за този много интересен въпрос и за това, че подробно ме питате дали се прилагат системи или други някакви медицински интервенции. Противопоказано е в периода на разкритието второто раждане след първо секцио, ако е започнало нормално, да се стимулира с система с окситоцин. Това не е допустимо в съвременното акушерство. Също така не е допустимо да се индуцира, т.е. да се предизвиква раждане чрез система с окситоцин при първо раждане чрез секцио зарея. Т.е. трябва второто раждане да е наистина естествено, нормално, да е започнало като такова, да следва своят естествен ритъм и да завърши съответно нормално. При най-малки отклонения при второ раждане, опит за второ раждане по нормален път, веднага се преминава към второ секцио. Тоест има доста условия, които трябва да бъдат взети под внимание, които трябва да се обсъдят с лекаря, за да се пробва второ нормално раждане, след като първото раждане е било с тезарово сечение. И както казах, да не съществуват условия и при второто раждане, за да се направи оперативно раждане. Милена ми е писала: Здравейте! Искам да попитам, тъй като много ме е страх да раждам естествено, сънувам кошмари и се потя, не се глезя, не знам защо така, но съм много наплашена. Лекарите казват, че таза ми и всичко предполага естествено раждане, но аз искам секцио. Според вас да се доверя ли на лекарите или да настоявам за секцио, въпреки че липсват медицински показания? Просто не си вярвам, че ще се справя с естественото раждане. Скъпа Милена, обикновено страхът от нормалното раждане се засилва в крайният етап на бременността.
Това е съвсем нормално. Да се изпитва страх, безпокойство от нещо, което не познаваме и което предстои да изпитаме и знаем, че то ще бъде свързано с болка. Страхът от раждането не е показание за раждане с секцио, но аз лично смятам, че в съвременният етап на развитие на акушерството се приемат тези показания за оперативно раждане, които проистичат от желанието на бременната да роди чрез цезарово сечение. Аз лично мога да кажа, че уважавам желанието на своите пациентки, ако те желаят да родят оперативно, чрез секцио и нямат медицински показания за това. Разбира се, винаги се спирам на един или на повече разговори с тях, изясняване на точните причини. В никакъв случай без показания не стимулирам в моите пациентки желанието да родят оперативно. Но отново казвам, уважавам тяхното желание, ако то е изрично, да родят чрез цезарово сечение. На съвременният етап на акушерството тези причини за раждане чрез цезарово сечение, т.е. раждането по желание с цезарово сечение, също според мен трябва да се считат и се считат за нормални. Много ще се радвам, ако по някакъв начин моята лекция ви е помогнала да разберете механизма и на естественото раждане, и на цезаровото сечение, и ако тя по някакъв начин подпомогне вашето решение за един или друг вид раждане. В заключение искам да кажа нещо много важно. Имайте доверие в своя лекар. Имайте доверие в своя гинеколог. Той ще направи всичко най-добро, което е за вас. Питайте го, информирайте се, искайте да обсъдите предварително един или друг вид раждане. Само така, получавайки се синхрон между раждащата и нейният акушер-гинеколог, резултата е отличен. Благодаря ви, че бяхте тази вечер с мен и се надявам да проявите интерес и към следващите лекции, които с удоволствие ще подготвя за вас. Благодаря и приятна вечер!